Ура, сега ще играм. Найс. Матчче. Испаньолче. Айде. Така. Аз съм Барселона. Там бе. Много си просто. Сега това дали ще бъде гол? Не, няма гол. Нищо. Важно да се пробва. Не. Само да си вкарам. Не вкарам. Силен шут искам. Браво, брата. Аз тук как се прави това да не е Меси случайно? Как се прави тук, не вкарам. Това Меси тук го няма. 11 номер е някакъв Реус. Той трябва да е Неймар. Паснах на някой си пак. Фалче. Да бия. Ще бие тук. Шот. Бум! Какъв не гол. Няма да вкараш. Колко Реуса и от други отбори има Реус. Да, спасяние. Това би прилича малко на Суарес. Това забавно мухли. Инеста. Паска на някакъв 15 номер, който не знам какво е. Той иска да се меше. Защо пада? Не знам защо пада. Втори номер си на топката. Паска е на 18 или кое е там, не знам. Иска ли да отиде напред или ще се върти в кръг? Ще пасна на Инеста. Аз така му викам, защото е без коса. Инеста е без коса. Шут! Това е гол! Горе въгъла! Това е гол за втори номер! Въгъла с левия, не с десния. И там горе въгъла някъде беше. Какъв великолепен гол за втори номер! Какъв великолепен гол! И взима някой номер топката и я рита много близо до вратата. И вратаря Роберто и я хваща. Така. Господин Роберто паска на неговия съотборник. Не можаха да го вземат, но 15 паска на някой номер, който може да е втори, а втория вкара. Не знам този номер кой е.
но не ми прилича на 27. Не, само да си вкарвам. Ще разбия, бе. Да върта. Сега се стегна пас на тоя. На Иниеста. Пас на Иниеста. Аре, Иниеста, защо не даде? Пускам на жълто. Самия отбор да се справи. На жълто съм. Не. Пресежа линията ти и хитрак. Не казвам. Етък. Switch, бе. Пускай се, Силт. Знаеш кога ще знам това? Никога. Браво, вратаря. Не си много. Испаньол. Бихте пари. Той ще не знае. Аз ще си играм още един мач срещу някой. Срещу кой ще играем? Срещу кой? Бак. Що кара? Не знам. Сега ще играм срещу. Ще гостувам на някакъв. Не гостувам. Кога са си изстрелях. По-бавни са сега Барса, защото още не са стигнали до трудното. Какво дигане на топката за отбора на Барселона. Този се меше и паска на този. Паска на този тук. Този тук се мешка, но не взеха топката. И сега слейт. Пас. Така, тук. Това беше много силен и да е хубав. То се меше вратара с мене. Ще покажа кога ще се мести с мен. Ти не можеш. Ти вече пасни, иначе. Тиче бе, Барселон. Не, няма да вкажа. Аз ко ти казах, че няма вкажеш, нали? Ето. Не ми вкара. Испаньол. Не. Трябва да пусна да съм по-бърз на спринт. Какво направи ти, бе? Какъв шут му хвърлих. Това аз ли бях? Аз леко докоснах копчето за шут. Слайца, ето ги ми я взимам. Ето, взех. Тоя. Свободен, няма свободни тук. Той е свободен. Той е свободен, бе. Казах, че бе. Казах да смахш. Да се... Моето ли по-силно, бе? Ако знаете как от компютър да качвам клипчета, ми кажете и в коментарите. Искам от компютър да казвам на Жулиета. На Жулиета Танасова Кочева или какво беше, забравих на мама от компютъра. Ще качвам, ако ми кажете как ще аз не знам. Оп. Прях. Не, той го държи глава, браво на него. Уич. Слайд. О. Не мога да ти взема топката, момче. И сега.
Слайдите, то си има фал вече, ама... Как не му я взех, човек? Фанах тя, куче, кученце, кученце. Това ми вкара са... Не! Удари горе на града и след това това с глава и вкара. Оп, там. Как ми се размислях на кого съм да вкарам? Номер 10, не, номер 16 е това. Ми се видя номер 10. Опси. Слайд, защо е? Шуц. Ще би един вид дълъг. Това не беше много да. What? Как скочи? А как се скача? С какво се скача? И то горе въгъла ми вкара. Какви са тези хора? Писа. Той, аз като го спънах, ми скочи. Горе въгъл. Боже. А 80-та минута. Ядосан съм. Ядосан и напечен. Ако ви е харесал клипчето, дайте палец нагоре. И се абонирайте. Чао!